Търсим български моряци АБ за качване на борда под италиански флаг. Заплата 3100 евро нето, английски език не е необходим. Изисква се базово ниво на италиански език. Корабите са РО-РО и РО-ПАКС, около 37 000 тона. Минимум една година предишен опит като АБ. Маршрутите са в Средиземно море. Флотът включва 22 товарни РО-РО кораба. Кандидатствайте немедлено. Ако нямате опит на товарни кораби, може да се приеме и опит от пътнически кораби. Повтарям, 3100 евро нето, италианска социална осигуровка, пенсионни вноски платени от компанията, след 2 години работа, право на до 2 години обезщетение за безработица, до 80% от заплатата. Ако нямате 12 месеца опит като АБ, възможен е старт като US Deck на 2500 евро нето. Отново, английски не е необходим, изпращайте CV спешно. Имейл kandina@kandinagroup.com. Благодаря, поздрави!